утринна молитва след ставане от сън. Човеколюбиви владико, като станах от сън, обръщам се към Тебе и според Твоето милосърдие бързам да върша угодните на Тебе дела и моля Те, помагай ми във всяко време и във всяка работа. Избави ме от всяко зло дело и от дяволския съблазън. Спаси ме и ме въведи в Твоето вечно царство. Защото Ти си мой Творец, промислител и подател на всяко добро. На Тебе всичката ми надежда и Тебе прославям сега, всякога и във вечни векове. Амин.